Здравейте! В днешния епизод на Обучи се ще се запознаем с това какво е хеджиране. Хеджирането е такава стратегия, при която се цели да се намали или напълно да се елиминира риска от неблагоприятно движение на пазарите. Това се постига чрез покупка или продажба на различни финансови деривати – фючърси, форварди, опции. За тях говорихме в предишен епизод на Обучи се. В нашия конкретен случай, управлението на портфейли, ние желаем или да увеличим експозицията си към рисковата компонента – акции, или да го намалим. Ако желаем да увеличим експозицията си към риск, ние купуваме фючърси на акции, а ако искаме да го намалим, продаваме или заемаме така наречената къса позиция. В такъв случай, ако наистина в бъдеще има спад на пазара, портфейлът ни ще отбележи загуба по позицията си в акции, но печалба по късата продажба на фючърси. И по този начин ще бъде омекотен ефекта от пазарния спад. Дериватите могат да бъдат използвани за хеджиране на най-различни финансови рискове. Например, пазарен риск може да се хеджира с фючърс върху S&P 500, индекса на американските акции. Валутен риск може да се хеджира с фючърс върху обменния курс долар-евро. Можем да хеджираме дори геополитически риск с фючърс върху цената на златото или петрола. Така, хеджирането представлява мощен инструмент в ръцете на портфолио мениджърите за управление на риска на портфейла.